Здравейте! Днес ще говорим за първия Хокаге Хаширама. Първият Хокаге, на японски, Шодай Хокаге, е Хаширама Сенджу. Шодай е по-големият брат на Тобирама и е дядо на Цунаде и Наваки. Като лидер на клана Сенджу, той сключва съюз с лидера на клана Учиха, Мадара Учиха. Този съюз довежда до образуването на селото скрито в листата, Коноха. Хаширама и Мадара водят спор за това как да управляват Коноха, който довежда до битката им в долината на края, спечелена от Мадара, но за да може той да остане в тайна се е оказало, че първия е спечелил битката. Мадара умрял от старост, след смъртта на Шодай. Орочимаро извлича дънка от тялото му и я инжектира в 60 опитни субекта с намерението да възпроизведе Мокутона. От тях оцелява единствено Ямато, който е надарен с уменията на първия. Години по-късно първия и втория са възкресени от Орочимаро, за да се бият срещу техния бивш ученик, Сарутоби, Сандайме, трети Хокаге. Неспособен да ги победи, заради напредналата си възраст, третият Хокаге заключва душите им, обричайки ги на непрестанна битка във вечността. Шипуден Орочимаро успява да им освободи душите и ги реанимира заедно с Сарутоби и Минато заради Едо Тенсей, джуцу създадено от Тобирама. След разпита ги пуска да се бият в войната, като Хаширама губи битката с реанимиран Мадара, като помлад и добавени клетки от Хаширама откъснати в последната им битка. Той може да прави дървена статуя с 1000 ръце. Има много чаква и много добри регенетивни способности. Също така има и Сейдж Мод.